не е толкова приятна за Емо, но в крайна сметка в спорта наистина вниманието винаги понякога е резултат от емоцията и тогава, когато говорим, разбира се, за ограничение във времето, много често ни се струва, че той е единственият. Падат химикалки от мен, но в крайна сметка не, няма проблем. Накрая сме, може би, без тази химикалка. Благодаря ти все пак. И така, дами и господа, очакваме 12-те финалисти тук на сцената. Заповядайте, 12-те финалисти с нас ли са? Заповядайте тук на сцената за заслужени аплодисменти. И разбира се, за обсъдка ще помоля само първите трима да останат встрани от подиума, а 12-те тяхни подгласника да заповядат сега. От 4-то до 15-то място. Заповядайте, дами и господа. Благодаря ви. Благодаря на всички за участието. Благодаря за положените усилия. И разбира се, пожелаваме по-добър резултат в изданието до година. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, момчетата от 4-та до 15-та позиция в тази годишното издание на Млад европейски шофьор на камион 2012. Благодаря ви, момчета, сега ще помоля да останете на подиума и ще помоля тук при вас да заповядат първите трима. Уважаеми дами и господа, моля вашите аплодисменти за третия, Георги Таракчиев. На втора позиция, нека да посрещам с пълни аплодисменти, Емил Андреев. И уважаеми дами и господа, победителят в тази годишното издание на Млад европейски шофьор на камион 2012, да ви чуя за Йордан Симеонов. Аплодисменти, дами и господа, благодаря на всички. Сега ще помоля само първите трима. Ще изчакаме сега първо награждаването, а може би поверителят иска да ви каже някакво думи. Добър ден, мерси на всички, бях страхотна публика. Тая награда, естествено, означава много за мен. Посвещаване на моя покоен баща, който ме е научил да съм такъв, да съм такъв човек в живота, на моите родители. Това състезание показва, че трябва коректност, трябва почтенност, колегиалност, уважение и нещата се получават. Такъв съм възпитали, такъв да бъда в живота, такива бъдете и вие. Това е, според мен, правилният път в живота. Благодаря ви! Благодаря ви ние и желаем много късмет в предстоящият европейски финал. И сега, дами и господа, ще помоля да останат първите трима по местата си на подиума. Ще помоля тяхните подгласници с пълни аплодисменти да бъдат изпратени от подиума. И ще желаем много късмет до година. И сега, дами и господа, е време за наградите на първите трима. Нека се спомня аплодисменти да ви чуя, че посрещаме шампионът на България в дисциплината писта при автомобилите Румен Турев. Румен ще връчи бронзов медал и купа на класиралият се състезател на трето място. Георги Таракчиев.
купа и медал от Румен Дунев. Дами и господа, парична награда в размер на 200 лева ще бъде връчена на тренер Георги Таракчиев.